Здравейте и добре дошли в 21-ви влог на Race Up Team. Много скоро нашето пътуване към трети кръг на Drift Kings ще започне, като в момента се намираме в гараж 042. Преди 20 минути завършихме всичко по 92-ката, като главното нещо последно беше да сменим плочата на съединителя. През това време също чакаме да дойде радиатор за буса и се надяваме да дойде в най-скоро време, защото след 2-3 часа тръгвам за София, където ще се срещна с Светослав и имаме още някои неща да оправим там. Стискаме палци, всичко да е наред, за да може плана да върви гладко. Чакаме на голям трафик в Румъния. Значи мисля да свалям дрифтачката и да прескочим тук на бързо трафика. Но ще си продължа да си го мисля и да си чакаме в трафика. Какво правим тук? В Арад сме, първата спирка от пътуването ни. Отиваме да ядем на добре познатите ни заведеница от предния път, защото ни хареса доста и е покрай реката. И да. Мария Поч, кога ще го минем? Мария Поч, мисля, че към 5-6 часа утре сутринта тръгваме, може би и повече всъщност. 7 часа го пишем, утре сутринта тръгваме, да може към 5 след обяд да сме там, да влезем на писта и да се нареждаме бокса, да се записваме и да оглеждаме и да влизаме в дрифт мод. И ако трябва да кажеш цялото нещо с две думи? Чеме да издуваме. Ето, че току-що приключи брифинга ни, събота сутрин и излизаме за първата тренировъчна сесия. Погледахме пистата и честно да ви кажа, изглежда изключително атрактивна, с доста виражи по нея, доста надолнища, нагорнища, което ще бъде предизвикателно като цяло, но пък от друга страна разбрахме от нашите колеги, че пистата има флоу, което означава, че някакси има естествена линия, която автомобила така или иначе я следва. Важното ще бъде обаче да достигнем до всички зони и нямам търпение да видя всъщност как ще усетя самото трасе, така че скачваме вътре в колата и започваме първата тренировка.
Веднъж вече ударихме стената. Слава Богу, почти така планирано ударене беше. Просто трябваше да видим колко е толкова страшно. Колата е окей, доста бързо. Любо и Вахрам фиксираха цялата задница. Отдалеч като погледнеш, едно, че няма удар. Други щети няма, което е супер. Трасето е на няколко части. Има бърза, после бавна, после пак бърза част. Променихме малко числата на скоростите, да може да караме на четвърта, в бързата част началото, след това превключвам на трета, минавам бавната част, на ръба скоростта ми стига, след това в преминаването към по-бързата част отново вкарваме четвърта. Проблем обаче много голям, който имаме, е, че гумите свършват почти изцяло още на първият рън. Гумите в принцип трябва да издържат 2 ръна, тъй като и на квалификации, и на батали минаваме 2 пъти по пистата, без да имаме право да сменяме гумите. Това е сериозен проблем и честно казано нямаме решение за момента. Скоростите не можем да ги сваляме по-надолу, за да намалим колко се износват гумите, тъй като трета предавка ще дойде много къса за бавната зона. Четвърта ще бъде окей, но трета просто няма да ни стигне, за да преминем от бавната към бързата зона. И това е проблем. Ще трябва да карам малко по... Не, няма да карам по-браво. Това предния път във Франция го правихме и няма да го правим и тук. Пистата е супер готина, супер много енджойвам, така че просто ще видим как ще се справим с гума на 20-30% по време на вторите рънове. И това имаме, с това разполагаме, взимаме абсолютния максимум от всичко това, така че продължаваме, предстоят втора сесия тренировки, след което квалификации, така че оставаме да видим как се движат нещата. Приключиха вторите тренировки. Изключително съм доволен от начина, по който успявам да премина по трасето. Истински се раздавам и истински супер много се кефя на самия лейаут на пистата. Успявам да изпълня всички зони, успявам да ги мина на изключително много газ. Просто наистина е трасе, което доставя огромно удоволствие. Предстоят квалификации, предстои тепърва и неделното състезание, където реално трябва да покажем какво можем. Въпреки че на тренировки показваме много, трябва да останем в играта. Проблем имаме леко с това, че автомобила прегрява. Изключително на много газ го държа по време на цялото трасе. Карам на антилак и към края вече на пистата, където задържам абсолютно пълна газ на четвърта. Може би, не знам, 5-6 секунди. Температурите на двигателя скачат абсолютно в небесата. Входящия въздух достига над 100 градуса. Температура на водата също около 110. Оттам електрониката почва да кътва най-различни неща по двигателя, като обороти, налягане на турбината и други неща. Маслото, той горе-долу окей, но предвид, че другите неща са с такива високи температури. Автомобила вече на края на трасето буквално е на издихание, почва да прекъсва и изкарвам лека по лека. Надявам се обаче, че моите механици ще се справят прекрасно. Любо и Вахрам са изключително креативни, мислят различни решения и предстоят квалификации. Нека видим как ще се справим. Време за лайфа от квалификациите.
Неделя и приключихме първите си тренировки за деня, които са реално и първите ни тренировки на батали. Чувствам се комфортно, всичко беше окей, но на четвъртия батъл съединителя ни замириса, пребуксува изключително много и почваме да го сменяме. Любо, Бахрам, Пламен и Боян лягат под колата и започват една екстремна смяна на съединител, тъй като след 30 минути имаме брифинг, а след час и половина максимум сме на първи батъл. Така че имат изключително малко време. Аз през това време ще се опитам да не гледам какво се случва по колата, да гледам състезанието, да стоя фокусиран върху това, което трябва да свърша. Аз разчитам абсолютно на 100% на гараж на 42. Така че стискам палци наистина всичко да е наред. Нека видим дали ще успеем на време обаче. Cutting that, sacrificing the line just to get some proximity, but actually doing it. The lead car is a little bit overrotating, it's a favor of Benza, feeling the outside green, very nice, but Benza just following him with no problem. Now they come apart a little bit, Benza needs to cut the sacrifice line.
Benza is pretty consistent on the line, pretty consistent. So let's see the other way they come from the line. And Dekov misshifted. Benza doing a great initiation. From here, Dekov doing a catch-up. He has the power, he has the weight to catch up to Benza. Benza doing a great line, consistent, fluid. Filling the outside on three, pretty nice, but Dekov is on the door. Egyébként egy nagyon szép kört mutat nekünk Szikszai Bence, szépen bent a zónákban. Look at that aggression from Dekov. He definitely can hold back the car. Mint a ragyban álló Vas Ádám, aki most líder lesz, Svetoslav Dekov fogja követni. Besáll a leading a Svetoslav Dekov. See how this plays out. Vas Ádám has a quick baseline, just falling off the edge of the circuit. Dekov playing safe. He gives a room to maneuver. Vas Ádámnál egy picit rossz szíven is jött az első visszafordítónál, de nagyon szép a vége. Hát meglátjuk a fordított felállás, valószínűleg azt fogja eldönteni a csatát. Cars are equal now, the speed and the grip. Let's see the battle. Robert Burnsville has a pretty fair plate line, slowing the car with the angle, and the judges want to see Svetoslav Dekov doing something wrong there. He cannot keep the car on the angle, no reinitiating, try to find the door. Hiba a követő körben, hiba az előhaladó körben. És lényegesen gyorsabb Svetoslav Dekov autója. Pedig aztán Robert Horenszki sem spórol. Let's see this battle. Equal speed from the start line and very shallow angle from Dekov. He needs to reinitiate basically the drifting. Robert doing pretty safe following, but something happened with Dekov. I think he missed the gear or something. Igen, sajnos mellé váltott Svetoslav Dekov. Olyan, mintha nem venné a sebességet. Most egy két dolgot lát here from the judges. Yes, it's Robert Horenszki going through to the finals. Ето ни вече на финала на събитието Drift Kings, трети кръг в Унгария, писта Мария Поч, Рабокчеринг или Рабоксиринг или Траквуд. Има няколко имена. Да, стигнахме до топ 4. Това е, което успяхме да направим този път. Аз бях изключително фокусиран и готов за победа. Този път техниката беше нещо, което ни предаде.
Така че давам думата на Боян да кажем няколко думи за това, което е наблюдава от страните, тъй като аз като сложа каската и влезна в колата, общо взето не съществуват много неща, които мога да разкажа след това. Както каза Светослав, това, което правеше той, беше доста добре на пистата и бяхме едни от, така мога да кажа, най-бързите и най-консистентните спрямо зоните. На топ 4 се паднахме срещу този, който се класира първи на квалификацията и батъла беше като за финал. Светослав се опита да му се навре още от началото, но съединителя за съжаление отказа и беше на издихание работата. Но въпреки това първия рън се завърши готово. Да, първия рън бях като чейс, съединителя почна да буксува още след ентрито. Някак се успях да го запазя, да изкарам последните капки живот от него. И стана як батъл, но все пак при следващия рън, когато бях лид, нещата вече бяха много по-зле и нямаше шанс. В крайна сметка се радваме, че сме се разминали само с това, с леко, просто някаква част, която може да правим, защото наблюдавахме днеска доста инциденти по пистата. Един от тях, който беше Никола Попов и просто беше много гадно наистина и се надяваме доста бързо да се оправи той и като цяло да се възстанови от цялото нещо. Така че доволни сме, че имаме щупен съединител и всичко добре. Надяваме се да сме щупени и ръка, все пак стигнахме до топ 4, така че отиваме да гледаме финалния батъл на Pro 1, след малко събираме и тръгваме. Чао от нас! Казахме чао, но се оказа, че сме поканени на столбичката и честно да ви кажа, по един символичен начин помирисахме малко от победата. Наистина правиме крачка по крачка, всеки път са различни предизвикателства, но успяваме повече и повече благодарение на този отдаден екип, който стои зад гърба ми и правиме цялото това нещо възможно. Наистина успяваме да надграждаме, успяваме да вървим по-напред. Разбира се, с огромната подкрепа на нашите партньори Global Kinetics, Загора Group BG, Garage 042, нашите партньори също Kangaroo Steam, No Limit Performance, One Race Garage, Zeknova Tires България, които наистина изключително много дават от себе си, за да може ние да идваме, да представяме България на международната сцена, да натискаме все повече и да се борим, всъщност да достигаме до призовите места. Този път достигнахме до 4-то място. Доволни сме от карането ни, не от крайното класиране, но продължаваме битката, остават 2 кръга, това беше само 3-тия. Продължаваме да даваме всичко от себе си, стискаме палци, да дадат плод нашите усилия малко повече и другия път. Разбира се, обаче преживяването остава изключително запомнящо се и в крайна сметка това е най-важното. Благодаря ви и на вас за това, че изгледахте това видео до край. Не забравяйте да споделите вашето мнение в коментарите, да харесате видеоклипа и да се сабскрайбнете за канала ни. Благодаря ви, това беше всичко от нас. Вижте как пътуваме спокойно към България.